Георги Илиев е роден на 10 май 1974 година в Бургас, България. Произхожда от скромно семейство. След завършване на средно образование, той започва работа в различни бизнеси, свързани с търговия и услуги, но бързо се насочва към организираната престъпност. Напомняме да харесате видеоклипа и да се абонирате за канала. Сърдечно ви благодарим. През 90-те години, след падането на комунистическия режим в България, страната преживява период на икономически и социален хаос, което дава възможност на различни криминални групировки да се утвърдят. Георги Илиев става част от групировката ВИС, която е основана през 1991 година и е известна с действията си в сферата на хазарта, наркотиците и контрабандата. След смъртта на основателя на ВИС, Илиев постепенно поема водеща роля в групировката. След разпадане на ВИС през 1998, той става лидер на новото формирование, известно като ВИС-2 Тулз. Под негово ръководство групировката се разширява и печели влияние, особено в хазартната индустрия. Георги Илиев е известен с щедростта си към близки и приятели. Той често е помагал финансово на хора в нужда и е изградил образ на човек, който се грижи за общността си. Въпреки че имал репутация на брутален криминален бос, много хора в района го уважавали и го смятали за защитник. Георги Илиев е бил активен в хазартната индустрия и е собственик на няколко игрални заведения, включително казино. Неговите бизнес интереси му позволяват да поддържа влияние и контакт с политически и бизнес среди. Илиев е бил замесен в конфликти с други криминални групировки, особено с СИК. Тези конфликти често водят до насилие и убийства. Георги Илиев е убит на 25 септември 2005 година в Слънчев бряг, докато е в своята кола. Убийството му е извършено с автоматично оръжие и е предизвикал значителен обществен интерес и медийно отразяване. Неговата смърт е считана за част от по-широки конфликти между различни криминални групировки в България. Макар че никога не е установен конкретен извършител на убийството, се смята, че той е резултат на конфликти между ВИС-2 и СИК, както и на лични вендета. Спекулации сочат, че Илиев е имал много врагове в подземния свят и е бил замесен в редица незадоволителни сделки и конфликти. Неговият живот е символ на бурното време в страната. След 1989 година, когато престъпността и корупцията достигат нови върхове. Споменът за него продължава да живее в обществото, като пример за сложните отношения между бизнеса, властта и организираната престъпност. Той не обича охраната, тъй като в ресторанта охраната разпори с при него. Той ги гонеше, хората да не се притеснява. Като дойде, акуративе, и ми знае звука моята песен. Е така една камара по 50 тарки. Heute gibt's so viel zu sehen, da gibt's keine Logik, nichts zu verstehen.